Как се казва шоколад на испански език? Чоколате. Как се казва мляко? Лече. Как се казва кафе? Кафе. Харесайте това видео, ако познахте първите 3 думи. Как се казва паста? Паста. Как се казва сирене? Queso. Как се казва алкохол? Алкохол. Как се казва бира? Сербеса. Как се казва сладолед? Еладо. Не забравяйте да се абонирате, ако искате да говорите свободно испански. Как се казва торта? Пастел. Как се казва конфитюр? Мермелада. Как се казва ям? Комер. Споделете резултата си в коментарите. Как се казва пия? Бебер.